направим само кратко обобщение. Е, какво да правим въобще? Аз вече съм тук. Най-важното е, че той е тук. Мисля, ще върнем сега резултата. Резултата се върна в ефир на BTV. На млади момичета 18-34. И възрастни жени. Да, и на възрастни жени ще дигаме много резултата. Да. Начало. Какво правят в Венеция? Много си красив. Много си хубав. В предния епизод на Българи на три морета героите ни бяха във Верона и посетиха къщата на Жулиета. Караха тандем, който наричаха Тренто, и след това заминаха за Венеция. Най-важното, което трябва да припомним, е, че Габи има лична мисия да накара Емо да не псува един цял ден. Ако Емо не псува един ден, Габи ще спечели 200 евро за харчлък във Венеция. Аз слагам 20 лева, че няма да издържи. И аз казвам, че няма да издържи, но 10 лева. 10. Ти? Ай, трябва да кажеш обратно. Тогава ще кажеш, че издържи. Айде сега, прецакахте ме вече. Айде, пускай пари ми, с това гледам да издържи. Ховец ти трай. На прага на Венеция, Габи и Емо ще получат мисията да се облекат в карнавални дрехи. Айде, в този прекрасен град, именно по време на карнавала в Венеция. Ето, виж, гледай сега. Виж се сега. Виж, това хубаво. Виж, как като хубав. Видиш тази снимка, да не кажеш, мама, хубаве е. Мечето от Междузвезди войни. И моята задача към вас е следната. Трябва да намерите площад Сан Марко. Сан Марко? Не, площад Сан Марко. Но не просто да го намерите, а преди това трябва да се провлечете в най-колоритните възможни карнавални костюми. И облечени в костюмите да потърсите и живот и здраве да намерите площад Сан Марко. Иван, подобно на, да не кажа всички продуценти, излъга. Карнавалът във Венеция е февруари месец и никой няма да бъде облечен като тях. Ще бъде пълна излагацията, но както и да, нали, тук поне не ни познават. Аз тази мисия очаквах с най-голямо нетърпение. Още откакто чух, че във Венеция ще бъдем на карнавала. Ще търсиме булевард Сан Марко. Сан Марко във Венеция не е булевард, а площад. Превод в ефир. Сан от светец, Марко от магаре. Това е първа псовня, с която мисията е вече неизпълнена. Деслева на Ванчо, хубаво. И сега аз ще подаде се, за да знае, че така е просто. Няма да ви дам едно стотинка. Глупо си, хвана се. Да, и ти. Няма запис. На кое няма запис? На две такава, които записаха и звука. Къш слезна с това пустиняк сега. Ванчо, да ти го нашием ушенцата, да ти го нашием тъмане. Да ти го нашием, не го броим, защото не сме сигурни дали пък не иска копче нещо да му зашие на ризата. Много добре се чувствам в роклята, много ми харесва, но очаквах да са толкова хубави, като на принцеса. И ми харесва. Вие харесвате ли ме? Да, да. Супер си. Да, да. Габи малко по-късно ще ви каже, че Венеция е построена върху 118 малки острова, като самият град лежи върху дървени подпори. Аз ще ви кажа други неща. Във Венеция е роден Джакомо Казанова, когато всички са смятали за олигофрен, до навръщване на 18 години. После не знам какво му става, но се отприщва и пленява женски сърца. Тук са родени Марко Поло и Вивалди. Ако искате да станете гондолиери, има адски тежък изпит. Във Венеция има около 400 сертифицирани гондолиери. За сравнение, София има между 7 и 8 хиляди таксиметрови шофьори. В Гранд канала на града са умрели страшно много известни хора. Последният е от 2005 година. Басистът на The Who, Джон Ентусиел, който май пък не е много известен. Ма защо умират тия хората? Да. Пили са вода от канала и ме стана лошо. Ти що плуваше във фонтана по щата своите фенера? Някаква олимпиада нямаше. Къде трябва да минем? Има само вода и мост. По мостчето. По водата по-добре не, аз не искам по вода, ти. Габи не иска да ходи по вода, защото после ще спасява проститутки, ще я разпъват на кръст и векове наред едни хора ще трепят други хора с нейното име на уста. Не си е работа това. По-добре не сакрално да си минем по мост. Добре, ай, този път ще послушам, ще минем по мост. Сигурно? Ето, днеска ти дадох моите функции, ти пък ме слушаш. Ей, какво да правим сега, не? Няма как.
Виж като те гледат странно, Орта. Само мене ли гледат? Само тебе, защото си убава за това. Ай, ти си убав и теб те гледат. 10-11 да. Дена, след като е свършило, след като една седмица всички са били облечени така. 10 дена по-късно. Аз съм бил по времето на каравала, не всички са облечени така. Добре, почти всички са облечени така. И аз бях облечен като медицинска сестра. Ама не заради карнавала. Не, просто... така си обличам. Извън България, така си ходиш. Да, така си обличам. Дебелга за медицинска сестра. Да, хубаво е. Старша сестра. Да, да. Ми аз то костюм съм като... като... надрапена такова кокошка. По-скоро приличаш на марокански велможа, същински търговец на Куприна, дошъл с кораб от Ориента. Тук ли беше, имаше някакъв мост на въз... на въздишки, на въздишки, въздишки, какво не беше? Нека е тук беше, знам, от Венеция, ама къде я не знам сам. А значи, ако искам да препсувам, може ли да дам тази функция на тебе ти да ги наредиш? Може. Добре, така съм съгласен. Ма тя мислята вече е провална, не? Да, ама той не знае. Той като псува не си дава сметка, че псува. Габи, постарай се. Сега, изпитвам те, постарай се тук тия 5-6 човека. Нахрани ги. Не ги фенем да ги псуваме хорицата. Или ти не можеш, ти завалията не знаеш. Абе, от това ме засръбе главата, бе, да не би да фана въшки, бе, да, корона. Да, ти си абсолютно прав. Той не може да не псува. Не, той не го разбира. Абе, да, не го разбира. Това е част от речник. Абсолютно. Бъди аристократка. Разбира се, че го можеш. Покажи аристократичността в себе си. Внимавай, че за стълби. Аз ти покажа моята. Оп, ето. Това не се е брой за псовня, нали? Не, не, това не е псовня. Това не се е брой за псовня, нали? Не. Той дори не казва нали, а казва не. А виж, снимат, не искаш да позираме жената? Позирай. Я моли запала една цигарка, нали? Това не си ми забранила днес. Да, да, можем. Ти трябва да питаш с мен днес. А, не, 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 не. Нали, имаш моите функции. Не нищо да, давай, айде, помежду другото, сега не се шегувам, обаче наистина се правиш много добре с тия, като ги питаш. И далянците ли? Да, пък я така брадясал и вишка съм, не ставам и да не видят. Нема да ми такова, нема ма вземат на сериозно. Най-много да се сбия с някой. Бонжорно, опа, бонжорно. Булевард Сан Марко. А виж какво фото произнесе? Сан Марко! Сан Марко! Сан Марко! This right! Okay, thank you! Thank you! Thank you so much! Thank you! Снимат се с нас, за се носме некакви, кой знае какви ксълтаци. Не, знаеш, какво си мислят всъщност? Че е след хора от общината. Не, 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 като тия гладиаторите в Рим, дето по 5 евро за снимка. Абсолютно. Да, можеш да изкарат пари, бе, гледай. Да. Габи, какво стана, ма? Уоу, стига се снима. Не знам какво стана. Габи, ти е ще отвлечат, ма. Няма, няма, ти нали си чук да ме падаш? Да, да, ще овардат, така къста награбили тия братята суданци, ще те отвлечат там за бела рубиня. Нема, нема да ме отвлечат. Габи и Емо са най-голямата атракция във Венеция. Както едно време в Стара Загора беше един гадуар с мечка. Сънували ли сте някога, че сте на улицата и сте чисто гол? Това не е хубаво, между това е наложено да сънуваш, че си гол. Да, а, да, аз мисля, че веднъж или два пъти съм го сънувал. И се чувстваш сигурно горе по този начин. Да си чисто гол и да си облечен. Не, не, не. Така не предпочитам. А какво значи това съм? Проблеми, тревоги. Еми, погледни си личния живот. Аз... Площад Сан Марко, нататъка. Бонжорно, Сан Марко! Сан Марко! Окей. Има табела. Има табела. Има ли? Има табела. Ето тогава, що ме караш да питам? Ами що, я видех, ти се заприказва с тех, плот една правда. Те дръпам за косата да ти кажа, площад Сан Марко, кажи, има табела. Габи, Габи, не питай, остави ги, не се тормози с тях. Виж, само пазарен ги къфе, като приназе. Брат, братята са цветни. И този булевард Сан Марко трябваше да има маскирани като нас, ние сме единствените. Започнаха да се усещат, че тук има някаква измама. Емо даже май съвсем се усефери, което значи, че Иван ще трябва да си плати здравните вноски, защото скоро ще си има вземане-даване с болници.
Добре, че не ни познават тук хората. Мале, добре, че не ни познават. Нали? Идеално даже. Седмицата на карнавала май е минало от тук. Май е минало от седмицата. Много добре са ни играли. Не е никаква карнавална седмица, а си е съвсем обикновенна. Да, що ми толкова странно ни гледат всички. Нема нито едни други облечени малумни като нас. Точно го каза и се появиха едни отзад. Вирна ли тия кръстове, все едно вестици отиват да горят на площада. Май си е минало много отдавна. Е минал. Купи си нещо, айде. Да си купи маска. Е, купи си да. Ами, искам... Коя искам? Коя си сакаш? Някоя, която е само е тук за очите. Деца, тази маска само за очите се нарича домино. Вие не знаете, че се нарича така, защото възрастните я използват по едни свинг събития, разбери си. Деца, свинг е... Когато мама иска да се запознае с друг татко. А татко отиде при друга мама. И се слага домино. Айде, я завлекла наново на некъде. Само като видят и почват да отвлачат на некъде. А, намерих маска точно като за нашата рокля. Не, идеална маска, направо ще стане точно един път. Пробай да те видя. Я да те видя. Важно, че няма скрива усните. Но! Ема да си я взема ли? Нали, направо ти заспа. Ще я взема ли? Купувай я, твоя е. Пари? Еми, ти имаш пари. С тебе съм, днеска ти отговаряй за бюджета. Не, нямам пари аз, от твоите си пари. Я ме виж, ма, откачената. О, много яко. Нали? Признавам си, ако сега изляза, а във входа стърчи един изглеждащ по този начин човек и ме гледа, ще ме трупате с карамфили, после ръцете ми върху гърдите ще скръсвате. Оди ли ми? Много ти оди. Я не се виждам, бе, бац. Нация. Thank you. Те това е моята маска. Те. Оп. Очилата. И си турах маската. Деца, знаете ли защо сред едновремешните маски има много с огромни клюнове, все едно хората са се правили на пеликани и кондори? Това тръгва от чумната епидемия. Хората са си слагали такива маски, а в клюна са тъпкали различни билки, които да пресяват въздуха, един вид да не се разболеят по въздушно капков път. Маската зима? Да, харесва ли ти, добре ли? Идеална ти е, направо... Отива ти с роклята? Наистина отива на роклята. Да, бе, да. Направо ти заспакът на свинче звънче. Догоди го и на рокля, и на маска. И рокля, и на маската, и на мъж. Си... Е, за мъж вече не знам, ама на рокля и на маска си го докарала. Че колко странно са се наредили да те гледат. И а? Теб гледат. С тази маска направо ги скърти забита. Добре. Виж, магазин за костюми. Хайде погледни. Е, те това. Оп, леко се прибираш, ме, откачената. Мале, с тази съпната жена, Ванчо, къде ме прати с тази съпната жена? Когато Габи се съсредоточи в нещо, прилича на човек изпил три водки, който говори бавно и тихо, за да не го разберат, че е пиян. Давайте на тука да продължим направо. Тей да е. Бонжорно, Сан Марко. Добре, след толкова вече дни, това има трети ден в Италия. Не разбира ли, че не е бонжорно? Е, тя како доче обяснява на два дена поред, бонжорно е далеч по-приемливо, от како доче се сливат Дунав и Сава. Само направо. Thank you. То пуща Сан Марко, къде отиде, бе, да е? Четвърта псовня и веднага след нея пета. Започват да се нижат вече. Обиколихме Венеция. От единия край до другия край не мога намериме, бе, да му се не види. Да търсиш огромен площад в безистена е висша проява на оптимизъм. Нека е тук трябва да. Може па там да е. Къде си? Не объркахме нещо. Предполагам, че не сме. Значи Габи, те това трябва да. Това ли е Сан Марко? Това не е площад Сан Марко. Ето как изглежда площад Сан Марко. И те това е площад Сан Марко, поред мене. Е, те това не е. То чичак, тука къде се е подпрел на тоя бастун.
Айде да одиме надоле. Идеме чичат из дрейти. Из бастуня. Чичат из бастуня. Емо е същински Елин Пелин в описанията. Удохотворява и придава пламък на всичко. Дай накрая. Намерихме ли го? Тъпя площад. Те гледа колко папочи има тук. Вече наистина намериха площад Сан Марко, а това е най-лесното нещо, което можеш да намериш във Венеция. След час и нещо ходе да го намерихме. Да, значи онова бил, бил някакъв дядка с бастуни. Да, просто някакъв паметник. Е, много красиво обаче. Сан Марко. Да. Е, там има едно кафе на този площад. Деткът влезеш вътре, кафето най-ефтиното. Само че ни гледат като изтървани всичките. Да, пак няма такива като нас. Да. И без костюми няма такива като вас. Иван ви накара да се облечете така, за да придаде външност на вътрешното ви аз. Как можахте така да ни представите? Сега, сега най-добре да вземе да фърлиме тъпите костюми и да се слееме с обстановката, защото вече почва да, да ме дразнат глупостите на всичките продуценти. Така, до сега намираха пликове върху камъни, колони, пейки, даже връз маса. Според мен лошият еврейски дух Азазел се е вселил в тях пликове. Сега представиш си гълъб, който носи плик. Thank you! Thank you! Айде, снимай се с детето. Елайте, елайте, детето, той се е радвай. Айде, айде, снимай се ти, маниме ти мене. Какво са това? Имаме награда, но понеже ти не си псувал до сега, така се разбрахме. Само 5 пъти изпсува до сега, което за него наистина е огромно постижение. Сигурен съм, че псува по-често дори на Панахида. Ти ще избереш това, което трябва да бъде. Нали така се разбрахме? Ама но пише твоето име тук. Е, нищо, но аз ли ти дадох... Че не, ти трябва да го избереш, защото аз ти дадох това нещо. В замяна ти да не псуваш. Така че ти избираш днешната ни награда. Место аз. Прочети го на глас, де. А ти до сега не си псувал? На глас, бе, човек. По телевизията сме. Хората не четат мислите ти. Така ли? Верно ли? Аз забрах, че съм от телевизия, бе. Майка. Айде, отиди на кино. Ти сега ми се издразни и изпсува за шести път. Ще прощаваш, но мисията ти бая си върви на провал. Габи, убедихме се, че върнахте карнавалния дух във Венеция. Ванчо ще ти щупа ребрата. Макар и карнавал да е приключил преди седмица, това го знаех, Ванчо ще ти щупа ребрата. Затова, докато сте още в настроение и решите как да продължите вашия ден в костюми. Ванчо ще ти щупа ребрата. Разходка с гондола отпада, кулинарен тур, това се приема, посещение на двореца на доджите и това отпада. Значи ще едеме. Той не сте гондола, не иска доджи. Не иска и двореца. Еми, ние така ли ми, че сме в Венеция? Не искаш ли да ходим да се разходим с гондолата? Виж, аз съм облечен. Нали ушия трябваше да решавам? Еми, добре, да, само ти предлагам, аз не те карам, ти решаваш. Аз само ти предлагам. Миличката, как и се разхожда с гондола? Габи е непоправим романтик. Добре, е, пач, стане на твоите. Нещо. Разходката ще приема, но костюма отпада. Добре, се обличай го тогава тук и отиваме. Айде. Айде, дай да ти помогна с това да го се обличам. Айде, съблачаме го. Лифт от файта, мале. Ма по-добре си той с костюма, бе, урод. А, така вече е по-друго. Метна костюма на площада и стегна бицепс. Емо, не си насладва фонтана, в центъра на Венеция си. Аре, бръди от тук с тоя ковчег другия, бе. Не е с това курито от тук да слазам от тоя пустиняк и да си... Брех. Ко се бърнала с тия жълто златни обуща? Жълти, защо всички им казвате, че са жълти? Къв слезна с тоя пустиняк сега? Много добре се чувствам в Роклята, много ми харесва, но очаквах да са толкова хубави. Площад Сан Марко, нататък. Дай накрая. Намерихме ли го?
по-скъпия площад. Разходка с гондола отпада, кулинарен тур, това се приема, посещение на двореца на Доджи. Добре, е, пак ще стане на твоите. Разходката ще приема, но костюма отпада. Сега е към гондолката ли ме водиш? Идеално върват снимките, да. Видя ли българка? Да. Как ни позна? Тя сигурно не чу, че ти говорим. Не ви трябва да ви чува, за да разбере, че сте българи. Е, разбира се, що да не ни чуе как си говорим. Айде, да, Гранделя... Гранделя, Венеция. Тук ли трябва да се качим някъде на тия лодки? Ами някъде тук трябва да се качим и на тия лодки. Да, но да, с двигател. Да не е да бута това с летвата изотзаде. Да, бута това с летвата изотзаде. Представиш, бата с двигател. И тръгват. Едите ме на татика малко да видим. Какво толкова става там горе? Да, там горе. Какво толкова става? Че всички минават по моста. Това, към което Емо и Габи са отправили взор, е моста на въздишките. Прилича на моста на влюбените в София, само че отдолу не минава автобус 7-6. Йорта си ти снима, диши. Да, я ти казах да си не фръга широкията, много си добре даже. Емо, дори и докато прави комплименти, се дръгне по тестикулите. Виж как леко с... Е така, с тия пръсти леко. Как много раз... Да, да, раз... Да. Разбълбучква го леко. Разглавичква го. Разтаралинква го. Подмадурква го. Размръдрънцва го. Изкиндилква го леко. Бил беден български език. Това е моста, който ти търсеше толкова. Да, ясно. Моста на въздишките. Така това ли са така? Моста на въздишките. Ами, и за това всички тук са се насъбрали като... Сигурно. Въздишат ли? Какво правят? Въздишат. Мостът на въздишките свързва старите затвори с стаите за разпити в двореца на Дожите. Името на моста е дадено от лорд Байрон през 19 век и се свързва с предположението, че затворниците въздишали, щом поглеждали красивата Венеция през прозореца, преди да бъдат отведени към килиите. Е, това си заслужава да се снима вече. Стани, тук те ще снимам, ма дай твой телефон. Айде, ще ми вземат местото. Айде, че виж, взеят и местото, видели? На моста на въздишките, дишай. Дишай на моста на въздишките, дишай. По-силно диши да те чувам. Снимай ме така. Снимай, фръгай малко косата, фръгай. А, така, покажи ги на тия ора къса прай. Тия ора не знаят какво да въздишеш. Я въздишай по-бало. Въздишиш едно с***еш. Вярно, че използва онзи глагол, който цензурирахме в контекста на местоположението си, но това го броим за седма псовня. Седно правиш секс. Да не бяха и те българи. Не. Защо се смееха? А и защото явно ни разбират. Дали ни разбират? Аз съм вас, но тогава вас разбирам. Издаде се, видели, сръбин. Поне умете цялата улица, ако не е друго става Рокия, метеш зади тебе да еба за страх. Осма, като номера, който седи на гърба на Стоичков. Събираше буклука. Ей, какво да направя сега? Да ги изметеш малко нората, няма нищо. Двамата ни любимци пристигнаха на гондолите. От тук тръгват всички гондоли. За да си го визуализирате по-ясно, представете си, че чакате автобус на спирката на пазара в Младост 1. Айде, улазайте тук, те ще се возима. Ух! Аз ли съм първа? Айде, улазай от този смъртник. Майко, на мен почина ми става лош. Ле. Ужас. Пълната трагедия, братче. Ки ще влезем от това, бе, брат? Как ще влезем? Да ме ми... Омале, каци-каци! Е, това такова... Ковчег. Отворен ковчег. Виждали ли сте, ако не сте това гондолата? Отворен ковчег. Страх го е зверски. На какво ли не го возихме този човек? Айде влази тук. Ужас! Ух, не мога. Лекичко. Не, бой се. Ей, шантавия, много мръдаш. Аре, влазайте тук от това. О, майко,
Майко! А, така малко те рокне. Трагедия. Оковче го влезнаваме. Тясна е гондолата за Емо. Той Титаник е потънал, а какво остава за тез 5 дъски на кръст? Мани, това към млад и да го... Ужас. Това ли сте такова? Не съм. Еми се припика. Къде отиваме, братче? Направо... Той не вижда нито романтиката, нито кръстовете. Е, не е пич, всяка те е страх, а очите ти са слепи за кръста. Ужас. Четири туриста и един гондолиер ги зяпат и то съвсем неприлично. Не е да речеш крадешком да поглеждат. Не трябва да се мръдаме много, май. Иначе ми хареса да е, на мен ми е добре вече. Първоначално ми беше бая страх. Уха! Не се обърне тоя пустиняк тук. Те са от съседната гондола, освен че ги зяпат, ами и лицето на Габи умиха. Е, стига да е. Станем за кашмер. Превод в ефир. Кашмер значи смях, наклонена черта майта. Дано не стават такива неща. Жено! Тихе, те не види, значи... Поправи се, ама късно се поправи. Извинете, са казали и хората от Нюрнбергския процес, ама не важи. Гадос. И че тъмън ми не харесва това. Не ти ли харесва? Не. И че тъмън нема стъпна тук. Само да се не псува. Не. Габи помоли тихичко Емо да не псува, защото много и се пръскат 200 евро във Венеция. Ако я попитате какво най-много искаш във Венеция, тя ще ви каже да пръснат 200 евро. И ще одиме се на една страна да му се не видело. Дай на тази страна, твоята неща. Седна къде моята страна оди. По-тежки ли сме тука? Емо умира от страх на таз гондола. Треперят му мартинките. И Габи си има своите проблеми. Не е да речеш, че безгрижно си живее и си свирка. Нали ще не казвате, че косата ми е много зле, бе хора? Няма една фиба е тука. Я виж това бебето как тука изчерчи. Маля, ама смърди на зла гад тука да му се не види. Чекай, че ще каже една сувняпа се... Нали съм дал обещание? Добре, че не се изпсува, за малко да провалиш мисията. Отдъхнах си, дет се вика, на косъм беше. Обещал си ми да не псуваш. Да не псувам днеска. Габи, изпсувай ти заради мене, да му се не види. Пу, да му се не види тук. Не та материно. Какво ви става, бе, хора? Защо на сръбски се изпсува? Сякаш в България си нямаме майки, лели, баби, че и чичо си дори. По така, по-български си го удари. Сега да не ми заради мен един път, че днеска цял ден се стискам. Тук вече е по-спокойно вътре в миризливите канали. Братче, гледай къде ги излаза мръсната вода, видиш? Пиканият. И гаража за... За корабите. За... Лодките. Това не е лодка, я това му викам отворен ковчег. Отвореният ковчег. Отворен ковчег. Бе, ти какво прикажеш? Е, не, не можеш така да го кажеш. Значи не, бегай. И бегай. Бе. Вижте, изправи и от време на време тръгва да, на страна. Да, бе, що така, гледай къв равика се е скривил се на моята страна. Гледай го. Ей, няма такова мрънка. Обърни главата на този глупак отзад. Знаеш с греблото е такова, царе? Пани греблото има го служи там, дето, дека слънце не изгрева. То толкова резко ги взима тия завой, че не имам търпение да слезна да се кача на земята, да си стъпа на маратонките. Иска да усети земята под краката ти вече. И това... Виж колко е манинко това корито. Но се врага я към океф и става вода. И с този канал. Има една приказка. Див човек и вода никой не мога го запре. Те това. Значи викаш, тия къщи са направени на островчета. Така ли ги? Емо може и да е фалшиво женен за Габи, но сигурно е влюбен в някоя гергана, дето му е завъртяла главата. Ами да, така съм чела, че... Венеция е разположена на 120 малки островчета. Около, може да са повече, може да са малко по-малко. Значи искаш да кажеш, че тия сгради са направени на островчетата, да. Така ли? Ето ключа къде е бил. Щом Габи казва, значи е вярно. Тия тук си знаят каналите, кой на къде... от това. Да. Помежду другото, те с такава лодка те карат, когато ги умреш, ония лодкара. Като умреш от това... От...
гръцката митология, нали, знаеш къде като умрат там и ми слагат по една златна драхма на окото на двете очи. Драхма? По една златна драхма от митологията. Това го даваш на лоткарята да те откара през бездната да минеш, да те откара да те съдат. Дали ще бъдеш в рая или в ада. Да, такава. И затова му викат лоткаря. Е такъв те, като те стои отзад и гребе. Емо има предвид да идеш в царството на Хадес, който е владетел на подземния свят и се свързва със смъртта, въпреки че реално не е. Един вид дамгоса ли са го човека за такъв, какъвто не е. Той и Посейдон са братя на Зевс и са си делнали това нова. Уикипедия, разбираш. Прането ги над канал. Озо, озо, мириса това прание, бе, братче. Ама, като си по-тесните улички, повече мирише на злагар, да му се не види. Мали! Наблюденията на Емил Камен от Венеция. Аре, бръдай от тук стол ковчег другия, бе. Мие с това курите от тук да слазам от това пустиняк и да си... Брех. А, ще ни прекарам. Ето ще ни предър... Добре, добре. Беги да слазам от таз ган до... че... Време е да слазаме, Габи. Айде. Дръж се. Държа се. Thank you, my friend. Офо! Звуците на Емил ме карат да потъна земята от срам. Айде, Габи, давай. Оба! Thank you! Стъпихме на земята! Бай, бай! Бай, бай! Това беше от гондолиерстването. Видяхте неподправена визуализация на страх. Страх го е от вода, човека, и това си е. Габи все още е убедена, че мисията е изпълнена. По същия начин болните от неизлечими болести хора отказват да приемат истината. За сега са задачата ми, която са ми е дадена от продуцентите, да накарам Емо един ден да не псувам. Върви чудесно, не псува. Говори там пак някакви неща, но не са псувни. И за сега удържам положението. Надявам се има още малко да не устиска и да не препсува. Понеже Габи и Емо са във Венеция, няма да спят у кемперо, а в хотел. Хубав и издъскан, сякаш ваксаджия на Централна гара го е минал преди малко. Слазай! Оф. Айде, госпожа! Айде, господин! И повече усмивки! И повече да се усмихваме! Бонжорно! Усмихвай се тука на хората, все пак сме семейство. Да, бонжорно! Точно така! Емо извади първо маратонките. Започваме с най-важното, за да ни е сигурно. Резервации. Искам да се усмихваш повече. Разбира се, че ще се усмихваш. Да му се не види чанта, да му се не види. Дай тази чанта. Адка, бе, адка, бе. Кавалер, бе. Да му изтриеме една псовня вода. Да, ай. 13. Малко се едно камъни има в нея, ама... Ема, ти се едно, верно си турала камъни. Хелло. Резервации? Резервации не е точно на английски, но е близко. Да речем, че е на чешки. Хората от хотела, че и собственика дори, знаят, че Габи и Емо са женени, защото им е резервирана розовата стая. Окей. И понеже служителите знаят за бракосъчетанието на героите ни, до стаята не ги води някое просто пиколо с косми по краката, а рецепционистката. Отношение, разбираш ли? Лично внимание! Туалетната? Да. Бързо! Подмине я! Бързо, бе, Емо! Добре, добре, добре. Пахна спална. Ама много красиво! Ми хубаво е! Сладко е! Красиво е! Като кой? Бонжоро! Като Ванчо Хубавеца! Окей. This is the bedroom? Yes. Кенефа? Емо отново се интересува от това, което най-много го вълнува. Клозетът. След още едно такова пътешествие може да направи каталога Мишлен за туалетни. Той ще се казва Пишлен. Филумен, бе! Имам и вътрешност, имам и визия. Като единица. Виж каква готина стаичка. Да, виж какъв е хубаво огледала. Ема се гледаме. А гледай се колко искаш. И тук. Я да си видя багажа.
Тази вечер Габи и Емо ще ходят на специална вечеря в луксозен ресторант. Емо се барна санцук и маратонки и чака в лобито принцесата с анаконди. Между другото, това е едно към едно българска картинка. Некласа! Принцесата на сандвичите най-накрая. Ко се бърнала с тия жълто-златни обуща? Жълти! Защо всички им казвате, че са жълти? А какви са? Нали са златни? Айде да ходим да ядем. Давай да се правим на двойка. Айде, хвани на търка. За къде се бърнала? Малко съм възмутен. Емо, независимо дали одобряваш или не одобряваш външния вид на Габи, тя е момиченце. И добрата карма изисква един комплимент. Няма значение дали се облякла вкусно или безвкусно. Грешно е да я правиш несигурна, когато се е приготвила с толкова ентусиазъм. Един път в Италия да се облече хубаво, да сме... Само ходя тук с някакви раздърпани коси. Викам, айде тази вечер за вечеря, че ще си облъзват златните обувки. На мен лично не ми хареса облеклото и... Леко да, не паднеш. Ето тук надолното може да те хвана. Леко само да се не припнеш, да паднеш, че щупиме златните чели и стана проблем. Емо продължава да и се подиграва и не знам за вас, но аз съм твърдо против това. Златни обувки. Те обувки са абитуриентски, те обувки са за стриптиз бар. Роклята й. Тоя плато, тая рокля се използваше сигурно на майка ми на годините. Също трябва малко да помисли за макияжа. Виж колко готин. И ти се бърнала баш, перфект. Направо си огън. Човек, ти си със санцук. Хайде малко да се видим в огледалото преди да коментираме другите. А, майко, очаквах една съвсем обикновена кръчма. Той излезе някакъв супер тарикатски ресторант. Този човек, майстор готвач, е печелил звездата на Мишелин. Знаеш ли кой печелил? Знаеш ли тази тази награда на Мишелин? Този готвач, който на нас ни готви? Да. Какво са спагетите? Не ми си пак. Добре ли са? А, майко, очаквах една съвсем обикновена кръчма. Той излезе някакъв супер тарикатски ресторант. За Емо тарикатизъм означава вкус, класа, лукс и аристократизъм. Сигурен съм, че след малко един стол за първи път ще усети материята на платнения анцук върху себе си. Че си постелям те така тук те. Да не си сапаш анцук. Да се не капям. Че обикновено се капа. В Италия май най-лесно... Днеска нямам право да псувам и не мога да си напсувам модерно това меню, за къде са ми дали италианско меню. А то си заслужава псувня. Те като ти го дадат само на италианско, те вече те псуват те тебе. Но след като свърша ще му теглят около 5-16 такива хубави, прекрасни български псувни. Той вече го напсува мястото, но го напсува с добро. В Италия май най-лесно си поръчаме една пица или една паста и до там. Я една пица ти поръча. Я ви ми една капичоза най-лесно. За друга една пастичка. Не ме гледайте да, пъткайте ли тук. Крими, пити, маре, ризо... Карнороли... Мантекато, кон, скампи, не знам си. Терера. Въобще не мога да свана кое на къде отива, бе, братче. Вие говорите само за обувките, ама я вижте обицата, бе, братче. Обицата е злато и сребро. Хладно оръжие. Религиозна. Между другото, не са толкова гадни обувките. Златният елемент го е запазил и в часовника, и в обиците. Ма дъпи големичини, добре, добре. Добре. Видички, знаеш и за какво са? И я не знам, сега ще ги разберем. Всичко ще си дори на мястото.
какви са тези неща сега? Не сме си поръчвали ваза. Миди! Тук камено ще поуде. Камено ще си поуде. И аз обожавам. Много вкусни стри. Това са стриди. Казвал съм го и преди. Джакомо Казанова е закусвал всяка сутрин стриди, за да поддържа божественото си тяло и за потентност, че той не е една и две докеси е трябвало да задоволява. Стрика е една чипона. Ооо, thank you. Знаеш какво седе това? Аз такова не искам, не искам да ям. Не опитах от стридите, защото имам неприятна случка и веднъж на човека да му се случи нещо, след това е малко предпазвих тия неща и така. Моля... Не искам, аз такова не мога да ям. Там като го гледам... Ти сериозно? Да. Оле майко... Ти си ги изяш всичките, ти ги оставим за теб. Гледай сега, батко, какво прави? А мемо ще яде, бе? Лекинко тук слагаме така... лимончето. Слагаме малко този прекрасен лучец. Изяш ги всичките си за теб. Така... и с виличката си кусаме. Кускай си ги. Ето така. Аз обичам и лимон, и малко табаско, и черен пипер. Просто не знаеш какво. Да ти е вкусно. Виж, Каменов ме изненада с това, че е да стига. Аз чакам, че ще кажа, че е гадно и че няма го пипне. А Габи пропуска. Габи, аре бе, малко. Аз спрях да го казвам, но ги броя. Извинявай, не съм я казал до край. Не съм я казал до край. В смисъл, б***а, мамо, б***а. Баш си я завърши псовнята. По-завършени ги прави само Стоичков. Там е с гаден нож. Малко тъпя да видя твоя кафе. Поднасят им нещо, което адски много искам да опитам. Спагети с сепия. За Емо има специална салата, която главният готвач на ресторанта овкусява лично. Не го заслужава, ама айде. Да ги опитаме тия черни спагети. Тия спагети са от хубавите спагети. Знаеш ли, че... Пробай да. Този човек, майстор готвач, е печелил звездата на Мишелин. Знаеш ли кой е печелил? Знаеш ли тази награда на Мишелин? Този готвач, който на нас ни готви? Да. Кой? Този майстор готвача. Да. Където разбърка салатата. Знаеш какво е това звезда на Мишелин да спечели майстор готвач или ресторант? Не. Следно да спечелиш Оскар. Това е за готвачите. Габи май не разбира каква чест е да ядат това приготвено от човека, който все едно е спечелил Оскар. Мишлен е фамилията на двама братя, които са продавали гуми в зората на автомобилите. Те пътували из цяла Франция и започнали да обозначават с тефтерче къде е вкусно да ядеш и къде не е. Според тях една звезда означава отлично, две звезди означава, че си заслужава да се отбиеш от пътя, а три звезди значат изключителен ресторант. 116 години след началото на записките им, това е най-престижният каталог за ресторанти и готвачи в света. Много приятно место. Емо видя, че готвачът печелил някаква награда и ми разказа после за нея. Спагетите най-много ми харесаха от вечерята, които опитахме, но всичко беше хубаво и лекичко. Какво са спагетите? Не ми си пак. Това е малко да филма ужаси. Добре ли са? Добре са. Не знам с какво бяха спагетите. Аз опитах от всичко, дори от на Габи спагетите с сепия. Те беха... Това за първи път го виждам и оставяха доста червоточките. Черни спагети. Кога сме яли черни спагети? Не знам. А там виж, седите и зъби. Всичко е черно. Уйската се малко. И така, да завършим с това, с което започнахме. Емо не трябваше да псува един ден, но го направи точно 16 пъти. Това означава, че мисията на Габи е провалена и тя няма да получи 200 евро, за да си ги харчи както си иска. След ресторанта двамата ни герои ще легнат да спят, а утре ще потеглят по обратния път към България. Тоест, следващата седмица ще ги гледате какво правят и струват в Загреб. Благодаря ви, че ни гледахте. Дано те да са ви били забавни, пък аз да съм ви бил полезен.